господин Никол. И това е моята база на Clash of Clans. Започнах. Това тук до мен е пак скин. Който си играе на пластилина. Това е моята база. Днеска играш на пластилина. Да. Джидо с килпойнта. Или Джидо, не знам, обърках се вече. Е тук до мене. Играе с пластилина. Това не е Джидо. Да, виждам. Али? Записам. База на Clash of Clans. Да, и доста съм развит. Развително трябва да започнеш на играча да гледа някой. Защото няма да е интересно да те гледа някой. Да, знам. Но няма канал ми за ти. И сега започни да снимаш. Аз вече снимам видео. Не, да държиш да сега ще нападам и някой. Гадно нещата. Какво казвам? Пеници не бе. Кой? Не бихме. Това клип е за утре. Стана на 71%. И ти да... И с ким пътя, ако не мухме накараш да монстира канала. Си врязал блоти и си изтрия канала. Знаеш как? Как си стрих моето, бе? Ти си забрал каналата. Да. Си плачкам. Това не го чувате. Моля се, това не го чувате, което по телевизията. Добре, тук са нещата, които... Аз съм събрал абсолютно всичко. Абсолютно всичко съм събрал. Победел, добре, само победел. Помогнете му да кажете на 100 лева. Ако се
се абонирате. И давайте. И да дадете лайкове нагоре. Да дадете нагоре. Не го слушай, той е скил поинтър. И се вика скил поинтър. Скил поинтър. Ти да не го слушайте. И ако не се абонирате за мене, а не за Веско, добро за моя канал. А не за Веско. Ако се абонирате, той здрав печага стане на втори дел. И да давате нагоре. Не, няма. И да пишете в коментарите какво ще стане нататък. И това е всичко от този епизод. Бай!